Добър ден на всички представители на медиите. Правя това изявление във връзка с приключването на финансовата 2022 година. Аз съм от хората, които не обичам да хъбя много емоции и винаги съм казал, че когато цифрите говорят, някои трябва да мълчат или ако коментират да се придържат към тяхната реалност. Така или иначе, това е последната година, която е била пълна от мандата, втория мандат на господин Дойнов. Като пряк отговорен както по прихода, така и по разхода, както ме е назначил и каквото ми пише длъжността характеристика, ще коментирам няколко прости цифри, така че да станат възможно достояние на обикновения ваш читател, зрител и слушател. По прихода, патентния данък се доближаваме до 90%. Данъка върху недвижимите имоти е 82%. Данъка върху превозните средства е 79%. Данъка при придобиване на имущество по дарения начин е 138%. И въпросният туристически данък при план 3000 лева сме събрали 3702, което е 123%. Само нещо да кажа за хора, които се занимават с по-задълбочени анализи на фискалната политика, не е нормално и на община от данък придобиване да събира като процентно изражение, е доближаващо като абсолютна стойност повече отколкото е данък сгради. Но това е малко по-нататък. Другото важно, което искам да кажа, от няколко години Министерството на финансите наложи, така да се каже, някаква практика, в която ако отговаряш на 3 от 5 компонента, те вкарват за финансово оздравяване, така че сме над средното на страната като събираемост. Другото, което искам да кажа, в едно от писмата, когато разсрочвахме дългът от въпросите 800 000 лева, финансовият министър ни е написан нейното недоумение, след като за 2022 не е завишен данък сгради и данък автомобили, защо сумата по прихода е завишена. Това стана в правенето на бюджета за 2022, председател на общински съвет по нейно предложение изкуствено завишиха тези цифри, а не на реално, което се събира, но въпреки това сме събрали средно 80% за данък недвижими имоти и данък превозни средства. Искам да акцентирам в приходите от найеми на имущество. При план 63 000, ние сме събрали 95 000. Приходите от найеми на земята при план 22 000 сме събрали близо 90%, 20 406 лева. За въпросните план сметки, която е отделен елемент на бюджета, но прихода се отразява тук, при план 1 045 сме събрали 106% или 1 111 163 лева. По тези данъчни пера, които ги казах, като приходна част на бюджета, трябва да ви кажа, че така се движим още от 2016 година, когато имахме пълна година да тръгнем да изпълняваме приходната част на бюджета. Само ще направя една препратка. Пред мен са данните за 2015, какво заварихме. Затова нещо е достойно тая добра работа, която са е вършили в кавички. Те никога не са събирали повече от 40%. Да не говорим, че облозите, дори Сметната палата, казаха с изричен доклад на одитите на 2014-2015, абсолютно неправилно планирани в тази част. Другото, което важно беше за тази приходна част, въпросното дело си на ЧСИ, така или иначе там предстоят още дива, могат да се завидат, но този път ще внесем докладна в Общинския съвет и те да кажат дали да ги водим тези дива или не, защото знаем как работи съдебната система в България, когато имаш частен субект срещу тебе община, не винаги общината успява по най-прозрачен начин да спечели дивата. Но толкова по този въпрос, там ни беше сложен приход от 1 392 000, които трябваше хипотетично да се събират от това дело, за да се балансира бюджета. Това, което не сме го криели, обяснявали сме го и на хора в читалището и винаги, че Сопот, благодарение на това, че се свършиха много инфраструктурни проекти, които и като инфраструктура към днешен ден са огромни проблеми и рано или късно този град трябва да ги търси, тези пари ни търсим, си остава още няколко години да се изплащат дълг по главница и лихви, които не са по вина на това ръководство. Изрично, ето съм извадил справката за дълга, мога за всеки един дълг да кажа. Така че много хора са запътили към местната власт. Най-хубавото е, ако тази местна власт само за един ден идваше, на другия ден, но да знаят всички, че когато цифрите говорят, те са плод на някаква политика.
Или по прихода, ако е 4 334 000 лева и 9, 4 334 и 9 лева, ние сме събрали 2 908 786, което е с точно тази кухата цифра. Точно кухата цифра се появява като дефицит, така ако може да се каже, като несъбираемост. И на мен ми е интересно как следващия бюджет ще се балансира, ако тази цифра я няма. Това значи, че трябва да се отрежат всички дейности. Ако някой от вас или от гражданите, всички ми знаят телефона, може да коментираме разходната част на всяка една дейност, но за да не губим внимание на зрителите и на слушателите, в приложенията на тези справки на всеки календарен месец за годината се слага една справка за просрочените вземания и задължения. Община Сопот към днешни дати има просрочени вземания в размер на близо 700 000, 696-670. Държа да подчертая, че в тези вземания много пъти на критикуват защо ползваме част на съдебни изпълнители за събиране на данъците, за просрочените задължения. Ако това нещо не се прави, цифрата ще бъде огромна. Но от тези 700 000, 150 000 си влачат се от години, на практика са несъбираеми, защото са изгубени по давност. Много от тези фирми и физически и юридически лица не са в правния мир, обявени са в несъстоятелност. И да не забравяме, че на болница Иван Раев задълженията са тук някъде около 310 000 лева. Така че общината реално има да събира 100 000 лева. Какво дължи община Сопот като просрочени задължения? 102 511 лева. От тази сума 5269 са в дейност държавни. Това е неразплатена храна на детската градина. Няма да я номинирам коя, не е толкова важно, поради простата причина, че издръжката не им стигаше на да си платят храната за 2 месеца. 97 000 лева са другите цифри, които общината дължи. От тях са 3550. Общината не си е платила сама на себе си данъка, което не е основен проблем. 61 748 лева община Сопот има просрочение към доставчици. Няма как да ги направим на нулата, поради простата причина, че много от фактурите са издадени на 30, на 31 и сега респективно по различни видове договори към контрагенти, било за гориво, това са текущи фактури, но това като процентно изражение смея да твърда, че сме от общините в сигурно едно от първите места като просрочени задължения към доставчици и външни фирми и външни контрагенти. И другата цифра, която е близо 32 000 лева, 31 944, това са задължения към персонала и са парите на общинските съветници и за техните осигуровки, които ги дължим, защото запълнихме параграфа. Тази сума респективно трябва да влезе към новия бюджет, това, което много пъти пред гражданството го обяснихме, да ни обръщаме толкова внимание. Точка по този въпрос, само малко за дълга да кажа. Тук е една справка. Казвам всички специалисти по дългове, по специалисти по финанси в община Сопот, както съм го правил винаги, на площада, в удобно за тях време, ма където искат, в общински съвети, понеже много се спекулира колко е дълга към днешна дата, само искам да ви кажа, че дълга към днешна дата към 31.12 е 3 192 215, като в него са въпросните 800 000 лева, така наречените държавни пари, които успяхме да ги разсрочим да се изплатят до следващата година. Всички други кредити, с изключение на два инвестиционни малки заема на фона на този бюджет, държа да подчертая, че са заявени и са взети от съвсем други хора. Тоест при 2015-та, просто сме ги предоговорили при по-добри условия. С всеки един кредит има и това се изправка и на бюджета. И когато критикуват наши съграждани или определени политици или не знам какви специалисти, хубаво е да отварят тия приложения, защото когато тръгваш към местната власт или искаш да даваш някакви съвети или критика, е хубаво да се влиза в тия цифри. Само като справка ще ви дам дългът, който ние наследихме, и то осчетоводен и прикрит, е 3 369 000 лева. Това е от системата РОД, но тук не беше сложен заема, който бяха заявили и го бяха заели 620 000 лева. Така, в същото това нещо, понеже казах колко са нашите неразплатени,
Неразплатеният ти, когато Дойнов е станал кмет на 1 ноември 2015, са били 4 067 463. Като тук ги няма 5 милиона на изпълнителното дело, няма и куп други задължения, които ни бяха осчетоводени, бяха просрочени и общината дълго време се бори с тях. Да не говорим за парите по оперативните програми, които, знаете, ги опростихме. Толкова по този въпрос. Още една тема, само преди да завърша, да ви дам възможност за вашите въпроси. Искам да кажа какво е имало към сметките на община Сопот към 31 декември. Много се спекулираше, че община Сопот, защото мен беше интересно как ем се имал запор, ем имало половин милион в касата. Това, което е осчетоводено към 30 октомври в бюджетната сметка, сметката с която общината разполага, е имало 232 238,42 и държа да подчертая, че това са били само за държавни дейности. Всичко друго местни дейности, че си тук ги дърпал. Така че в община Сопот е имало пари, това са пари на училища, детски грижи, които не са секвестируеми. В чуждите средства, т.е. сметка, където е за гаранции на фирмите за реализиране на дадени обекти, е имало 40,533, те на практика не са на общината, тези пари 170. И в касата на община Сопот, не знам по какви причини, тогава е имало, както и сега, макар че се разрешиха, е имало 2936 лева. Какво имаме към днешна дата в нашите сметки към 31-ви, в сметките на всички съпътнени, защото сметките на общината, те са сметки на хората. Забележете, в бюджетната сметка, с парите, които можем да разполагаме и да разплащаме всичко, е имало на 31 декември вечерта 2 805 520 лева и 49 стотинки. От тях за държавни дейности са 880 251.81. И забележете, в местните дейности е имало 1 925 268.68. От тях 920 хиляди са за улица Христо Ботев, 1 милион са си чисти пари на сопотенци, с които могат да разполагат и всеки сам да си направи анализ за какво има в общината, колко и била банкротирала, защото съм ги слушал и тя, и в набирателната сметка за чуждите средства и сме имали 290 505 67. В касата не е имал нито един лев, защото сме ги вкарали по законите в банката още на 30, така както трябва да бъде. Толкова по тези неща. Последно само искам да кажа още една тема финансова, която се спекулира. Така наречените данъци. Нали? Голямо напрежение за въпросите данъци. Аз искам да честа социалните групи в Сопот, на тези, които са крайно нуждаещи се. Ако толкова голям е местният данък или такса, които са сборен компонент в тяхните бележки, да отидат до данъчното, да си заплатят за тая година данъците. Ако са изгубили хората бележките за миналата година, спокойно могат да искат от нашите служители. Аз съм се разпоредил да им бъде дадена информация или бележката за миналата година, защото не винаги хората, но голяма част си ги пазят и да сравнат. Кога данъците и сметката, общия облог, който плащат, миналата година ли е бил по-висок или тази година? Така че, нека да оставим хората сами да преценят кога плащат по-скъпо и кога плащат по-евтино. Не е нужно нито аз да им обяснявам. Мисля, че аз направих достатъчно широка разяснителна кампания. Оказва се, че много политически играчи, някои от тях и съветници дори не дойдоха на тези обществени обсъждания. Естествено, че не разбраха, пък други имаше, ма как бихме гласували, ма май гласувахме, не гласувахме и направиха тързанец след това. Не само по тази тема и по други теми. Хубаво е така човек да излиза, да се заявява и да покаже тяхната компетенция. И още нещо искам да кажа, понеже много от тях се зажалиха за един-двама бизнесмена и те са им причинени на тези бизнесмени, според мен, други щети в други области. Няма да гласуват за тях, но сега им правя един жокер за тези един-двама бизнесмена, ако решат тези общински съветници или граждани, които искат да се явят на политическата сцена. Спокойно всеки един общински съветник или група граждани могат да изготвят докладна в общинския съвет и на конкретни юридически лица да предложат общинския съвет да намали техните данъци или да ги опрости. Това е дерогация на общинския съвет. Ето, правя го и към тези бизнесмени, ако някой ги търси предизборно. Сега е шанса на тези местни политици
И за да ти казват за фирмата Хикс и несправедливо, човека трябва да си пуши пурите, трябва да ходи на Сейшелите и са му много скъпи данъците и аз предлагам да му се намалят. И за зададения съвет на Хикс има тая възможност, няма какво да ги лъжат, че кмета им ги нали, еди, какво се еди, що си, те като бъдещи политици отиват и намаляват на даденото юридическо лице данъка, в което няма нищо лошо, ако разбира се общинския съвет ги подкрепи. Толкова по тези неща от мене, на ход сте вие, ако имате въпроси. Слушам. Господин Новаков, направи ми впечатление следното нещо. Има дефицит около 2 милиона в бюджета и дълга, който е близо 3 милиона и 200 хиляди лева. Това притеснително ли е за финансовите параметри на общината и може ли да възникнат проблеми в следващата година, въпреки че няма проекти бюджетно? Ние нямаме дефицит. Аз казвам, че ако изпълним всички действия, дейности на 100%, тогава ще има дефицит. Общинския бюджет е като, за разлика от държавния, там можеш да поемеш да работиш, той няма. Значи ние за 1 300 000, не са 2 милиона. 1 300 000 сме го свалили, но не сме реализирали много дейности, защото свежата пара няма. И оттам се получава да имаме 1 милион местни пари, но не можем ги харчим, защото ние ако дадем параграфите и на практика бюджета ще гръмне. На практика. Какъв риск да има за община Сопот? Община Сопот може да има риск, ако нали, алтернативата, нали, не че съм умрял за този пост, но аз не чувам алтернатива. Искам да чуя алтернатива. Да ми кажат как ще разхлабят дисциплината, как ще стигнат тези параметри на събираемост, ще намалят ли данъците, ще ги опростят ли тези моменти и омерта. Важен теми е мълчане. Единственото време най-много, което е отделил общинския съвет, е за техните заплати. Тогава може да има опасност и аз затова ви казах какви са били данните. Града беше разпродаден. Тот, няма друг тип политика. Каква е другия тип политика? Ти трябва да го издържаш този град. Лампи ще светят ли, няма ли на светът? Каква е? Риска, ако кажат, че този дълг искат да е на нула, макар че ще ми останаха 13 милиона, ние сега спокойно можем да обслужим целият дълг. С касовите наличности на общината. Това не е проблем. Дълга, който е в размер на 3 200 000 лева, е към... Веднага го обяснявам. Кредит по кредит мога да ви го кажа. За кредитите, да. Ми ето, първият им е за котлите, вторият им е за водопровода, третият ми е един безлихвен заем от Министерството на финансите, дето въобще не са го освободили в тези справки и трябваше една година след като бяхме на власт да го науча. Другите са им предоговорени пак и за такива касови. Имаме три кредита, един е 800 хиляди лева, който е на Министерството на финансите, но ако има майстори на спорта по финанси, да кажат, аз имам идея. Аз го разсрочих тази година, с една година за първ път по този параграф давахме ми специално, мога го опростя следващата година или да го разсроча. На практика на държава и на баща пари не се връщат. Другите два кредита сами знаете са за инвестициите, които да се случат, но при такива условия ги предоговорихме, че тази инвестицията ще се избие сама от себе си. Така че толкова по тези неща, друг въпрос, ако имате, съм готов да отговоря. Благодаря ви за присъствието и следете редовно нашите пресконференции. Готови сме да го правим това нещо и пред всички наши опоненти, пред граждани и кой където реши. Благодаря ви.